Свещи ми, свещи И на мен. Не, ще падна. Айде, Киро. Трябва да се облека. Ау. Вчера ме беше страшно. Как вчера не ме беше страх толкова. Така сега стана. Вау. Да, беше красиво, добре. Той ще се вижда от сянката тук. Но, как няма Не, вижда се, аз тук виждам. Киро. Охо, ей, охо, Чакай, Тарзан. Видите ли като Тарзан действа? Ау, драх се! Тарзане! Знаех си, че трябва да се облека. Сети са Тарзане. Охо, вижте го Тарзан действа. Макс, гледай Тарзан. И се обръсна наскоро. Да, ако скочиш, аз да съм прост. Не така. Бос съм. Добре, айде. Не, кой ти правиш? Че скачаш, обвисваш на една ръка, едно задно салто. Не стана. О, Ай, стоп. с това